Здравейте, Янко. След Оскарите с нощи, на които спечелихте голямата награда за газометражен филм, как се чувствате и каква е следата, която оставихте за България? Отивам аз на Оскарите и сядам, гледам от едната ми страна Кубрик, от другата Карл Лагерфелд. И той ми вика: страшен стайлинг, директор Янко. И аз викам: ами да не съм като те умрял, е. И така се хилям с Кубрик. Викам: Кубрик, ще ходят вечера да снимам един ресторант. И така да изкарам някой лев, защото, нали, с кино се занимавам. И така, изморих се. Ще поспа малко и благодаря за вниманието. Чао!